Здравейте на всички, аз съм DJ Groovy и вие сте с поредния епизод от влоговете ми. Тази вечер се отправяме към клуб Allegro Габрово, където имам парти не с кого да е, а именно с Токила. Това е предпоставка за едно истинско шоу и така, че да не губим повече време, да се отправяме директно към кадри от вечерта. И за съжаление в последствие разбрах, че интрото, което направихме от бекстейджа заедно с Токила, всъщност не съм го записал, а натискам да записвам, когато си мисля, че всъщност спирам записа, така че няма да мога да станете свидетели на това. Беше грандиозно, съпроводено от един вид за габровци, но пропуск от моя страна. Надявам се въпреки това следващите кадри да са ви интересни. Здравейте на всички, аз съм DJ Groovy и ние сме на поредна мисия. Този път отиваме към Allegro Габрово, където ще направим парти заедно с Килата и една истинска легенда, а именно Светлин Къслев, или както обичаме му казвам, българският Макс Мартин. Ако не знаете кой е Макс Мартин, влезте и го проверете, да. Ето, това е той. Имате ли да кажете нещо? Имаме да кажем нещо. Приятно ми е, че така извади една пръчка DJ Groovy и каза, сега ще кажеш някакви работи. И викам, какво да казвам, къд вали? И съм се съсредоточил да можем да стигнем. Много концентрирам. Да. Но готино, благодаря ти за представянето. Ти какво ще кажеш? Как се чувстваш? Много добре се чувствам. Много ми е готино, че си говорим на много готини теми, свързани с музиката. Имам честа така най-накрая да си поговоря по-обстойно с него. Между другото, тръгнахме от началото. 90-те. Точно така. После минахме през музикалните филми, които излязаха напоследък. Говорихме се за филма за Арета Франклин, за Фреди Меркюри. За Рей Чарлз, брутален филм. Брутален, за Рей Чарлз, който не е го гледал, направо е изпуснал нещо много голямо. След това минахме през Елвис. Да. После минахме през това кой как интерпретира музиката, то кой как я създава, какво прави. А още сме на 60 км. Не знам до 200 км. Той много има какво да каже по въпроса с музиката. Така че намерихме общи теми, където се казва. Няма как. Не, на 47-я км сме. Да, меломани като се съберат, винаги ще намерят обща тема. Ами готино. Това е за сега, очаквайте включване малко по-късно, заедно и с звездата на вечерта. Чао от нас. Началника. Ето да ви представя, тук сме бекстейджа. Началника, това е нашия любезен домакин. Тая вечер ще гърмиме, Allegro са пука по шевовете. Очаквайте кадри малко по-късно пак. Майко, радвам се и видам, че ги там чулки.
Фенки, фенки, надави ли ще си, абсолютно.
попада, папа тук не попада, папа каза да дара, и да бе ги дава, пари пак ми гара, татара. Сърва съм калухава, каза глава му хава, чуи ми му хава, няма да идя му кавава, на сама вече ще ми вече ти сграва, аз да губа от друга ми подлутява, къса ми врява, ти врява, от кока стява, аз имам стява, да права от програма. А сега ще изпая една от най-любините ми песни. Тя се казва «Сто гайди» и звучи така. Това е така, Ангел. Това е.
100 гайди, къде специална боза за вас. А сега искам да питам, тук ли са най-красивите, най-лудите и най-шумните комочи на България? И това беше и всичко от днешния епизод. Дано да ви е било интересно. Ако ви е харесало, може да биете по един палец нагоре. Ако искате да следвате и другите видеа, бийте по един subscribe. Следващата седмица ново видео, където се завръщаме в Бар Петък. Този път обаче ще пускам с Лио, aka Sonic. Това беше за този епизод. Очаквам ви скоро и до нови срещи!